по-скоро профил в Brawl Stars, много малко бролери, много малко троп, кутии, по-скоро купи и затова реших малко да поразцъкаме заедно. Преди да започнем, харесай видеото и се абонирай за канала, за да не изпуснеш едно от тези видеа. Има почти всякакви категории. И да не ви губим повече времето, започваме. Тая хора вече сме в играта. Дарио ми е на първи пауър, защото реших да си направя нов профил, защото не беше оригинално името за канала. И за това. Опалянка! Добре. Останаха 4. Айде сега само този приятел трябва да убием. Сори, много се извинявам. Извинявай, ама ела да те убия. Поне ще спечелиш копия, айде ела. Не трябва да те е страх, че ще умреш, приятел. Аре де! Let's go! Победихме! Това не е нищо, но ще се развием доколкото можем. И тук не получихме нищо, но може да апгрейднем Дарио вече. Вече имам втори пауър, вече имаме 1 левел. Аре да отворим стар дропа. Аре да видим какво ще ни се падне. 100 блинга, супер! Аз искам да събера за Пайпър и след тази работа да взема Пеперуда. Пеперуда Пайпър. Хора, много е красив този скин. Ако би трябвало, бих дал 100 лева, за да го имам. Но сега ще играем на различно. На Gem Grab ще играем, айде, по-интересно е. Гледаш видеото и още не си харесал. Хареса сега. Се абонирай, натисни камбанката. Ако ти свети бутона в червено, го направи да ти свети в сиво. И има една камбанка. Там като правоъгълник. И след като натиснеш камбанката, вече си се абонирал и няма да изпускаш нови видеа. Стига да е. Ама не се фърли веднага сам. О, та мечката на Нита колко ма дразни. Сигурно няма човек, който да не се дразни мечката на Нита. Не, бягам. Ой, ес. Аре сега да откраднем това. Не, влака ме блъсна. Вагонетката ме блъсна. Сега трябва да убием Нита. Няма проблем. Сега да убием Мишели за още един джем. Сега трябва да пазим Дарио, защото той има 10 такова. Ах, тази мечка колко ма дразни. Майко, колко ма дразниш. Не. Победихме. Видеото е как ще развием новия акаунт в Brawl Stars. Още малко ще получим някакъв стар дроп. Team Event.
Special Event май като станат 300 купи, вече ще го имаме. 300 купи са нищо, така че може да ги направим това видео. Тъй хора, само за малко ще се изключи. И това е. Та хора, оставих ви малък кадър от това как играех. И сега вече сигурно сме някъде около 210. Точно толкова. Сега вече отключихме много такова. Айде, 100 кредита. Джаки мога да ги взема за 39 джема, но както виждате нямам и 10 джема в акаунта ми. Айде сега да играем с Джеси, че е нова. И сега почваме да играем, хора. Изглежда трудно. Не, изглежда пич. Не съм чак толкова голям, но ама не съм много добър на Brawl Stars. Пишете вашето мнение за мен в коментарите. Колко ми давате от 1 до 10? Добре, първи рунд победихме неусетно. Сега продължаваме отново. Добре. Не, Джаки. Хора, Джаки прилича страшно много на Джес. Почти никаква разлика. Така си мисля. Само където Джаки има тераматичен чук. Yes! Победихме. Айде, какво ще падне? Нищо интересно. Айде, още един левел. Супер ерко. Нищо. Хора, трябва да направим още един квест. Да фейт. Не ми да победим 19, такива 9. Получим имейките за да вземем 10 гема. Правим го, хора! Пам! Тая хора, реших малко да скипна, защото не мисля, че чак толкова интересно. Ще се видим след като вземем джемовете. И почваме да играем. Ето една малка част как играя. До после. Yes! Сега вече би трябва да го имаме. Да го имаме. И хора, вече имаме първите джемове в нашия акаунт. И вече имаме New Season Unlocked. Сега. Що не мога да събирам за кутия, бе? Какво е станало? Хора, пишете ми защо не мога да събирам за кутия в коментарите, моля ви. Та, хора, това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало и съдържанието. Ако ви е харесало, абонирайте се за подобни видеа. Няма да е само гейминг, обещавам ви. Това беше всичко от мен. Чао!